в устата има и не аз съм пик-пук. И реших да разнообразя малко с едно друго заглавие, което го видях от No Thanks, от Shadowhex. И просто не съм им гледал клиповете, нарочно не гледах клиповете, само прочетох малко коментари. И просто реших, че тази игра за мен и реших да я пробвам. И защо не съм гледал клиповете, защото искам да не изненада тази игра, не искам да знам какво става. И общо взето не знам за какво става въпрос, само знам, че е хорор игричка. The Park се казва тя, The Park. Така, преди да започнем клип обаче, искам да ви се помоля отново и да благодаря на всички останали, които направиха това. Регистрираха се в Zen Gaming, в сайтът, който на CSGO едно в едно, които играете. Много благодаря на те, които цъкаха. Благодаря на те, които се регистрирах също така от моя реферал линк, обаче искам да ви помоля всички тези, които се регистрирахте от моя реферал линк, да направите поне една игра. Поне една игра, защото ми дава 50 коинс. Като ми даде 50 коинс и като изкарам някакъв коинс, не знаете, че има case opening. Питахте ми за case opening, по този начин ще има case opening. Така че благодаря на всички. А сега, нали, казах ви за Zen Gaming-а, надявам се да сте ме разбрали. Тези, които са се регистрирали, но не са играли игри, да играят, моля ви се. Сега да се насочваме към The Park. New Game is Come. Не знам колко всъщност е дълга играта, нямам се даже никаква представа, но видях, че днес No Thanks качи финал. Бяха две части, може би тя е някаква инди игричка, не знам. Но може би от сорта на час или нещо такова. Нямам си една идея, сега ще видим. Ще разберем за какво става въпрос. Никаква идея си нямам. Не знам клипа даже колко ще стане. Клипа може би ще стане към 20 минути, 25, нещо такова. Сега да гледаме какво става. The Park зарежда. Само знам, че нещо ще има. Повеселителен парк нещо ще става повеселителен парк. Но друго не знам. Функом презент. Атлантик Айленд парк. Парк. Where's Mr. Bear? I haven't seen Mr. Bear, Callum. Stay in the car. I'll go and ask information. Окей, вече играя. Вече играя, надявам се и добре да върви играта. Не знам защо, но малко имам чувство, че бъгва. Самия OBS явно не е настроен добре за играта. Ще видя. Значи сега. Детето ни попита къде е господин Мечок. What the fuck, защото така бъгва. Ще го оправя това. Това е нещо от OBS-а. Попита къде е господин Мечок. И аз отивам да намеря господин Мечок, разбира се. Ще търся и ще влизам в Атлантик Айланд парк. Обаче какво ще става вътре? Предстои да разберем. Предстоято ни трябва какво и там чехто ни да урота. Окей. Callum was born the day this place opened. This is his favorite place in the world. Okay. Information. What the fuck? Добре. Филмче. What? Какво стана? The fuck, лошо ли стана на тая нашата? Hey, Lorraine. Lorraine. Don't blame yourself, Lorraine. Графиката е много странна, между другото. Някак се направи анимационно, компютърно. Нямам си идея какво. Не знам какво говоря в момента, но много интересна е графиката на играта. Някой сега избяга зад нас и влезна тук. Викам аз да влезна. Callum, I told you to wait in the car. Catch me, mommy. Oh, детенцето ни е влезнало. Wait up there for mommy, Callum. Come on, mommy. Wait for mommy, Callum. Come on this way. Как да мина обаче?
Оп, оп, минах. Но то всъщност парка е затворен, нали така? Не знам, а, ето го, той малкия, малкия се е качил. There's something special about the entrance to an amusement park. A line drawn between the real world and the world of whimsy within. On this side, много интересно, the apathy of our everyday lives. And on the other, anything we might dare to dream. It's no wonder Callum ran back inside. I wouldn't want to leave either. Attention employees, the park is now closed. Лампичката леко изгаря в момента, виждате. Не мога да се кача. Трябва да изчакам ескалаторчето. The fuck? Какво стана? Какво? Чакай, току-що беше ден. О, Бог. Парк. Какво се случи тук? Току-що беше ден! Току-що беше ден! Току-що беше ден! Добре, хора, каквото такова, малко спрях играта само да видя с какво друго да снимам, защото виждам, че имаше някакъв проблем. В смисъл се ми обясняк се бъгваше. Но така ще довършим играта сега, за съжаление няма как. Но поне върви, поне не чак толкова много насичането. Не, няма да гледам сам. Лошото е, че си няма идея какво става. А, ето го, ето го. Аз мога да тичам бързо, да, мога да тичам бързо. И ще го сторя. Майко мила, вижте какво следва отпред. Вижте какво следва отпред. The fuck? Hello? Вижте, вижте, вижте. Майко мила, майко мила. Сатанс Лор. Много е странна графиката на играта. Не мога да ви опиша, трябва да играете. Между реалистична и анимационно някакси нарисувана. Някаква много, много странна. Така, не знам защо. Изморихме ли се? Не, ето. Няма как да се изморим. Не знам, някъде детето ни избяга. Ще продължавам да тичам по-бързо. Айде, GG. GG, моето момче, well played. Беста в едно матч, паднахме. Загубихме го. Край. Обувката му е долу на земята. Това какво е сега? Чад the chipmunk, huh? Just a drunk guy in a suit. Да. Представяш ли това да се съживи? Чай да ни говоря така, да ни го гледам, защото не знай вземе съживи и... Туалетна. Не, няма да влезе, не искам. Той не може. Много объркано ми стана, като... Както беше ден и изведнъж... Това като в Метро Редюкс. Изведнъж стана черно и стана вечер. Много странна работа, но... Какво? Callum, stay where you are. The fuck? Сега това... На това ли да се кача? Може би да, не знам. Come on, mommy. Ох. The fuck? Тъпия OBS. Вижте, не мога да се обърна. Обръщам се и фъпъсът пада на... Ето, точно така, качих се. Обръзвам си въпросът, пада супер бързо. Това е заради OBS. Съжалявам, но просто няма как. Няма с какво друго да снимам. Сега да видим на къде отиваме. Какво пише, пише сега? Добре, какъв е това увеселителен пар, бе? Това е... Умъртвителен парк, бе. Near a great forest, there lived a poor woodcutter, his wife and his two children. A boy named Hansel,
and a girl named Gretel. They were very poor and had very little to bite or sup. What will become of us? The woodcutter asked his wife one night. I tell you what, husband, we will take the children into the thickest part of the forest tomorrow and abandon them. Поспокойно, бе. No, my wife, I cannot do that. Остана. Said the man. Then we will all four starve, you fool. Але, по-бързичко да вървим, моля. Hansel and Gretel overheard their parents talking, and Gretel began to weep. Do not fret, Gretel. Hansel said. Обобщение, влезнахме в Василителен парк, стана тъмно изведнъж. Влезнахме, нали, момченцето избяга от колата, влезна в Василителния парк, след което стана тъмно. Влезнахме и ние вътре. Оле, виж тук вляло, майко ми. Влезнахме и ние вътре, качихме се на тази лодчица и ни разправят историята, или по-точно приказката на Хензел и Гретел. Е, да фак! Какво е това? Червени очи има това. Много увеселително е това. Има следи. Няма да огледам. Няма да огледам това. Много увеселително, много. After receiving a thorough scolding from their parents for getting lost in the woods, the children are sent to bed without any supper. Hansel tried to sneak out and collect more white stones, but found that the door was locked. Tomorrow I will take them into the woods myself. What the fuck? Къде оти, къде оти детенцето? In the morning, their mother gave them a slice of bread and led them deep into the forest once again. Стана, бе. Hansel broke his bread into pieces and left a trail of breadcrumbs to lead them safely home. But hungry-eyed birds snatched up the breadcrumbs and his trail was destroyed. Да фак, що спряхме? Не искам да спираме. And unable to find the trail home, the children wandered in the forest for 3 days. Аре де, приказката май свърши, а? Май свърши приказката. Не. The children stumbled into a clearing with an exceedingly strange house. Все още не е свършил приказката. Its walls were made of gingerbread, and its windows were panes of clear sugar. Hansel, desperately hungry, ran forward and began to nibble. Аз тази през деня няма да влеза вътре. Там има нещо. А не. Ооо, вестичката. Всъщност има още много от приказката. Щом чак сега Хензел и Гретел отиват в къщата на вещицата. Знаете приказката, няма как не знаете, според мен. Но има, значи, още надолу в тази пещера. Не искам вътре да стоя. Аре, бе, това много бавно е. Супер бавно се движим. Come, children, don't be afraid. I have something for you. The old woman offered them 2 enormous lollipops. The children took them and began to eat. You see, nothing to fear here. Come inside, the old woman urged, and the children, still licking their sweets. Не, не, това е много бавно се движи. Вижте как им сужи ръцете. Тъмън казах, че много бавно се движи. И някой ме бутна. Какво стана? Някой се едно отзад крак го бутна, това ви кай по-бързо ще се движи вече. Your brother will make a good mouthful, the old witch told Gretel. Once he is fattened up, I shall feast. Е, сега май се засилихме, а? Или не? Все още много бавно. Много бавно се движи. Маре, бе. Опа, и там става вече по-светло. Добре. Добре, там става по-светло. Climb inside and light the oven.
but Gretel pretended not to understand. I do not know how. Where is the opening? Fool, the old witch said. The opening is here. And she moved to show Gretel. Seizing her courage, brave Gretel gave the witch a shot, and the old crone tumbled forward. Into the oven. Нямам думи за този парк. Добре, сега сме и може би е светло вече. Някакси така, тук времевата зона някаква е така. 5 минути сутрин, 5 минути обед, 5 минути вечер. Или всъщност... Дай, сега излизаме. Сега излизаме. Всъщност ние направихме този кръг и излизаме. Because even children can't survive on sweets, they divided up the body of the old witch and ate her. Всъщност не завършва така приказката. Е, не. Няма такава извръщения. Ти е баваш ли с мен? По-спокойно. Мини си напред. Как ме погледна, майко? Искам да слизам. Искам да слизам, не пак да влизам. А, тук ще слизам, добре. Добре, къде оти обаче това момченцето? Къде оти това момченцето? Ето ни, слизаме. Зарежда, добре, вече сме тук. Много странна работа. Много странна игра. Hansel and Gretel. I used to read it to Callum when the electricity was shut off. Those poor children. The whole world against them. The forest, the birds, the old witch, even their own parents. I used to imagine that Callum and I were the kids in that story. Not mother and son, but brother and sister, hand in hand against the unkind world. Не знам това момченце кога успява да скачи, да слезне и да тръгне и чак там да стигне вече. Да продължаваме нагоре. Ай малко по-бързичко, мадам. Не знам, много интересно свърши приказката тук. Приказката тук свърши, че са бутнали вещата в пещата и са изяли после. В смисъл, напа брат, ще изям. Аз съм на 5 години и ще изям. Добре. Тук има кола, може да вървим бързо. Много лошо. Another accident. This place. Оле, вътре има някой. Вътре мечето! Read note. Deposit the constant is supposed to work. Opening on time. Very soon, I will know. Yes, nothing. Okay. Аз не мога ли да взема мечето обаче? Вижте мечето е наръгано с нож, бе. Каква тая игра, бе? Парка уж беше затворил. О, не, не! Нъпа, падни! Нека падат камъни, бе, какво? Нека, мисля. Аз ще ги кача пак, нека пак да пада. Така, продължаваме напред да видим какво. Още малко време им за снимане в момента. Пускам да го да се обработва клипа и ви го качвам. Надявам се, ако ви харесва, дадете лайк. Ще стигнем до там и може би на... това влакче или какво се влакче пък аз. Тази въртележка. Ще свърши първата част на The Park. Вижте после какво има Виенско колело. Та хора, тук имам сейф. Викам директно тук да свършим първата част. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, ако искате да дадете още много такива клипа. Може да се абонирате за мен. И да, дайте лайк на тази поредичка, ако искате да наблюдавате. Също така, благодаря на тези, които са се регистрирали от моя реферал линк в Zen Gaming. Искам да ви кажа отново, играйте. Играйте поне една игричка. Така ми помагате много на мен. Изиграйте една игра от Zen Gaming. Едно в едно.
Аз бях Пипук. Надявам се клипчето ви е харесало. Чао, чао.